И здравейте хора, аз съм Феникс и виждате, че 3 през нощта, сутринта, демек, да, виждате, че 3 през нощта, карай. И нека да почваме следващата история, която ми се случи днес, за която ще разкажа много бързо, защото имам 10 минути ограничено ми времето и нека да започваме. Значи хора, историята се случи главно днеска, случи се днес. Това е история с едно момиче, което тя почна да ми спами сърца. Значи, почна да ми спами сърца, се прекръстих на Великата, защото, как да го кажа, имаш, нали знаете от нея дет във Фейсбук неща, примерно, кога си роден или как се казваш, примерно как ти започва името с коя буква и също буквата, какъв ще ти бъде никнейма, разбрахте ме, надявам се да ме разбрахте. И добре, прекръстих на Великата и тя почна едно сърце и аз си помислих, what the fuck, за какво ми праща сърце, след което и аз си пратих едно сърце и си помислих, че е до тук, но след това тя също ми прати още едно сърце, аз я написах спам сърце, тя пак и пак, просто после стикери от нея, любовните нещо, такова да го кажа, стикерчета, само някакви целувки и такива простики, след което аз съм сетнал емоджито на сърчице, нали с това където е палчето от обикновеното. Аз си помислих нещо, WTF, ще стане ли гаджета или нещо от сорта, не че се фукам, но карай, просто са ми потънали гемите и нарочно имам това видео в 3 часа през нощта, но карай, но сега и аз не знам какво съм правил. Написал съм, защо не идваш на тъмна да ме те маркета, защото сега не съм фон, естествено отзад с сърчица. После сърчица и някакви нали само сърца и такива целувки. Кога ще си идваш в петък, идвай си. След което сърчица пак, целувки, някакви мъжите. Бащи с мене, защото да, тя се чуи какво е въпросен ми човек. Тук се намесили мои приятели, тогава бях в Дунавския парк и си тръгвах там и го питах, what the fuck, какво да ни напише, защото и той е позна. Човек почна да ми изпомня с сърчица. Пишем си от доста време на тази тема, но не знам. Окей, ако искаш няма да ти пиша. Не за това няма значение какво правиш. Окей, нищо. Искаш ли да се видим някой ден като твърдо? Това си го написах аз. Да, просто да. Тя написа да. Кога? Ами не знам. Петък? Ами окей. 7:40, ако си свободна. Не знам. Ще ти пиша допълнително. Окей. След това пратих една снимката на понтона. В петък, къде ще се срещнем? Ами не знам. Кажи ти. Ами ако искаш да се срещнем, в събота ще ми е по-удобно. Окей, час. 7 часа вечерта. Къде? Те маркета. Окей. Мъчва едно нещо, което не знам как да те питам. Кажи. Не мога. Не е за това да си мислиш. Един фър ми каза едно нещо за теб 2К16. Кажи. Окей, не се сърди. Примерно, ако сме гаджета, че ще ме зарежеш след 1-2 седмици и че примерно сме гаджета и като ме зарежеш някакви номера ще ми задинят, че казват не се закачи. Ще кажа истинското ме ебеме за нея. Ще казват не се закачи извеси. Първо на първо няма да ставаме гаджета. Има разлика между годините. Второ на второ няма да стане нищо такова. Сори. Да, има разлика между годините, тя е по-голямата. Това изобщо не ме интересува. Да, с 2 години е по-голяма от мен, което окей, не ме интересува. Сори, не ме разбра. Това Габи ли ти го каза, един мой приятел. И не искам да ставаме гаджета. Да, знам, писал му, защо говори такива глупости за мен. И хората след тук ще има една плиша дума, ще повторя няколко пъти, но карай. Но обичам хората, дет се правят на путки, не казвам за теб, но защо си му писала? За мен, защото говори глупости за мен, нищо лично, ама ако имаш нещо, ми го кажи в очите. Виж, може да съм на 11, почти 12, но не съм некъв, с който може да се баваш. Не се бавам, ама хубаво, просто кажи неприятна си ми,
и спирам да ти пиша. Не казвам, че си ми неприятна. Виж, ако ми звънят някакви номера да ме заплашат, лесно мога да се оправя. Хубаво, защото викнеш ли двама-трима, те ще имат проблеми, а не ти. Хубаво, лека вечер. Да, ще имат проблеми, защото в тая компания, която се движа, са по-големи от мен. Тя нека си виж да си викне някакви 20 годишни, не ме интересува. Но просто те като викнат още толкова и като викнат още много и другите ще викнат други и джиджи за тях. Така, хубаво, лека вечер, лека да е и извинявай, нямам проблем. Окей, оговорката остава ли или не? Не знам. Окей, аз ще излизам, защото няма какво да правя в нас. Да, хора излизат при сега колко е? 3:15 преди 3 часа. Ще ми прати снимка и тогава ме блокира. Което е, да не казвам едно нещо, една обидна дума. Тя е като някаква, как да го кажа, уличница, нещо от сорта, да не казвам дума. След което ще ви покажа един чат с мой приятел, ще спрем паза докато го намеря и сега се връщам. И да, хора, намери го. За какво си казал, бе, глупак? Не се обиждаме, фърът сме добри, той скача на бой заради мен и някакви такива, да. Фърът сме добри, не се обиждаме ти, нали, знаете, някакви сериозни, такива по-леки. Не съм, тя се усети, казах, че един фър ми е казал едно нещо за нея. Не пиши просто, казвам ти 5 пъти съм ходил с нея, да, това е истина. Според теб, дали не знам какво ще направи, ама решавай си. Окей, брат, решавай си. Не знам, отличен опит ще видя. Окей, че съжаляваш, после ще ме викаш да те спасявам. Така ли е, че няма да сме гаджета, защото има разлика в годините. Колкото и той в мен и Хриси, да той си има гаджет. Той в мен и Хриси има, ама какво, 2 години разлика. Ама то е странно момчето да е по-малко ми, да, съм по-малки, това е срамно. Окей, добре, че няма да тънеш с нея, ама добре и кажи, че не я харесваш и точка. Ако иска да ти пише, ще ти пише, ако не иска, няма да ти пише. Тя си знае. Точно, кажи извинявай, но аз не те харесвам. Беше прав, тая голема путка. Какво е направил? Блокна ме. Що? Да, тук съм скриншот на що. Путка. Да. Къде си са навънка? Разхождам се. Що? Ми писал той. След малко се прибирам. Няма какво да правя в нас. Няма никой. Нали, майка ми е на работа в нощна смяна. Къде са? Къде си? Не мога да ми написа, защото нали искат да споне. Като заспът всички, не мога, окей, прибрай се, да, къка и да. Да, хора, ще спрем пауза и се върна пак, защото има още един чат, който трябва да ви кажа. Хора, намерих чат с нея, само че бащи путките. Веси няма да прави никога такова нещо, тя ми е сърдита и май не иска да сме фъра и не сме. Май, ако го е зарезала, си е имала причина. Путка като другите, за какво ми праща сърчица? Аз като ти пращам сърца, какво? И не викай путка, защото ще ти разби устата. Тя естествено се базика с това, че ще ми разби устата. Не го казвам за тебе, ти можеш да пращаш, ама нека нея да спамиш сърца и стикери. Не ме интересува и няма викаш путка. Нали не сте фъра и какво като трябва да я обиждаш, аз държа на приятелите си до край. Дори да не се познаваме и да се подминаваме. Дори и да се правим, че не се познаваме. Да, ама спами и Габи ми каза едно нещо за нея. Какво ти е казал? Че курва и че някакви номера са го заплашвали и че зарезва без причина една-две седмици и чао, не вярвам дори Бог да ми каже, че е така. Окей, не обичам някой да се прави на путка, тогава не се обичам. Тапанар смисъл, писали на кой Веселина, окей, що се тая дълго за обяснение, има време, ще ти кажа всички се буквици и да, до тук е това. И да, хора, надявам се клипа ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за моя канал и ще се видим в следващия клип. Чао!